прокуратурата с проверка на Бошков, Пеевски и останалите четирима българи, посочени от Вашингтон за корупция. Голяма част от посочените обстоятелства в обсъждания доклад на Министерство на финансите на Съединените американски щати вероятно стъпват на работата на прокуратурата на Република България. Президентът Румен Радев с остър коментар по повод санкциите от Вашингтон. Самият факт, че се налагат такива санкции на български граждани и фирми, е ясна диагноза за режима, който отгледа тази корупция. Сблъсък между бивши и настоящи управляващи. Заради новия директор на НАП ще бъде ли сменен Румен Спецов? Новото ръководство на АПИ откри нередности в ремонта на магистрала Тракия между Чирпан и Стара Загора. Наживо ще се забави ли отварянето на отсечката? Новите вакцинационни паспорти са готови. Как можем да ги получим? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте в петък. Последния работен ден, водещи отново са политическите скандали, и прокуратурата образува в отделни 6 отделни проверки за българите, посочени от Съединените щати заради корупция, а за Делян Пеевски ще се преглеждат и стари преписки. А след скандала, Европейският парламент планира да изпрати своя мисия в България. Президентът Румен Радев пък отправи нови тежки критики към предишните управляващи и нарече американските санкции диагноза. На свой ред, от ГЕРБ атакуваха ново назначение шеф на агенцията по приходите и поискаха неговата оставка. На фона на съществуващите скандали бяха извадени и данни за нередности при ремонта на магистрала Тракия в отсечката Чирпан, Стара Загора. А преди минути стана ясно, че премиерът Стефан Янев свиква съвет по сигурността в понеделник. Ще се обсъждат мерки за гарантиране на политическата стабилност. Необходимост от нови и адекватни политики за борба с корупцията. Сега, всяка от тези теми и репортерите на Нова, първо за прокурорските проверки. Включваме Стоян Нешев. Стояне. Добър вечер. От българската прокуратура казаха, че изцяло споделят виждането на Вашингтон за върховенството на закона и именно за това са образували преписки срещу шестимата наказани българи. Нещо повече, от държавното обвинение ще поискат допълнителна информация от Съединените щати за корупционните практики. А след санкциите от Вашингтон, Европейският парламент изпраща мисия у нас, най-вероятно през есента. По темата работихме с колегата Лилия Мустакова. 2 дни след информацията за наказаните българи по закона Магнитски, прокуратурата вдигна завесата. Кой за какво е разследван у нас? Срещу бизнесмена Васил Бошков се водят няколко дела. Освен 18 обвинения за различни престъпления, са налице и няколко разследвания в специализирана прокуратура с различен предмет на дейност. Бившият депутат от ДПС Делян Пеевски не е обвиняем или подсъдим по дела на прокуратурата у нас. Стана ясно от думите на Сиика Милева. Срещу него обаче е имало проверки. Сега започва нова. По отношение на лицето Пеевски, през годините от страна на прокуратурата са били извършвани редица проверки. Предстои същите да бъдат анализирани. Делата срещу бившия заместник икономически министър Александър Манолев, бившия шеф на агенцията за българите в чужбина Петър Харалампиев и главния секретар на институцията Красимир Томов вече са внесени в съда. Единственият от шестимата, който не е имал досег с прокуратурата, е заместник шефът на Бюрото за контрол на специални разузнавателни средства Илко Желязков. Той е посочен от Вашингтон като човекът, който Пеевски използвал за схеми за подкупи. Телефонът на абоната в момента е изключен или извън обхват. И днес уличените за корупция не коментираха изявлението на прокуратурата. Едни бяха с изключени телефони, а други, като бившия секретар Красимир Томов, не отговориха на позваняванията ни. А междувременно от Брюксел Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент изпраща мисия у нас през есента. Групата за мониторинг на демокрацията се събрахме вчера вечерта на заседание, на което ги информирах за последните събития, които касаят нарушението на върховенството на закона и корупцията в България. Мисията ще е от 14 евродепутати от всички партии в парламента. Сред тях е и Елена Йончева, която е член на комисията.
Целта е да се направи изслушване на място, за да се получи подробна информация, наистина в детайли, за основните проблеми. На запитване на Нова, говорителят на Европейския парламент подчерта, че визитата не е инспекция, а посещение за събиране на факти. Обратно у нас, от прокуратурата предположиха, че американските служби са използвали техни данни за изготвяне на доклада. Вероятно стъпват на работата на прокуратурата на Република България и събраните от нея доказателства, част от които вече са представени в съда. Какво конкретно е ползвано обаче, Сийка Милева не уточни. А междувременно правителството създаде работна група, която да изготви списък на лицата, които потенциално могат да бъдат санкционирани от Съединените американски щати. Целта е да се предотвратят щети в икономически и политически план за България. Информация на Стоян Нешев. Благодарим за това. Президентът Румен Радев отправи остри обвинения към прокуратурата и управлението на Бойко Борисов след санкциите Магницки. Според държавния глава, действията от страна на Съединените щати водят до извода, че системата у нас е, цитирам, тотално прогнила. Според президента Румен Радев, основният проблем е, че разкритията за корупция идват отвън, а не от нашите институции. Самият факт, че се налагат такива санкции на български граждани и фирми, е ясна диагноза за режима, който отгледа тази корупция. Ако бяха задавани от медиите важни въпроси, защо, например, предишният министър-председател пуши пури заедно с хазартни босове, на които се упрощават огромни дългове? Защо играе карти и ходи на лов с мастити олигарси, които печелят огромни обществени поръчки? По този повод държавния глава не спести критиките си към българската прокуратура. Редно ли е от океана да ни кажат, че тук се вършат престъпления, крупни финансови престъпления, а нашата прокуратура да не ги вижда? Ние няма как да продължим напред, ако прокуратурата не си свърши работата. Но тя вече дълго време отказва категорично да се свърши работата. И заяви още по-категорично, че прокуратурата удряла само определени олигарси. Както и самият Бошков призна, той беше ударен едва когато спря да си плаща такса спокойствие. Защо сега удрят през океана господин Пеевски? Къде беше прокуратурата до сега? При всички тези, значи от океана ни казват, вижте нелепото положение. Това означава, че системата тук е тотално прогнила. Радев застана за действията на служебния вътрешен министър Бойко Рашков, който смени ръководствата в МВР. А причината по думите му е гарантиране на честния вот. За новините на Нова, Марияна Турманова. И нов епизод от скандала. Подслушвани ли са политиците в България? Прокуратурата обяви, че според проверката им няма незаконно подслушвани политически фигури. В същото време на силовия вицепремиер Бойко Рашков бяха предадени доказателства именно за използване на СРС-т. Версиите и гледните точки сега от Ванина Неткова. Здравей, Ванина! Здравейте, една случайна среща на Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън с непознат човек е причината за новия етап от скандала с подслушванията. Въпросният човек е дал на Хаджигенов доказателства за незаконни СРС-та, а той от своя страна е поискал да ги предаде с СМС на силовия вицепремиер и министър на вътрешните работи Бойко Рашков. 5 минути по-късно Хаджигенов е получил обратен СМС от Рашков с текст «Чакаме ви». Така въпросните документи, за които се твърди, че доказват незаконно подслушване на политици, вече са в МВР. 15 дни след избухването на скандала от прокуратурата обявиха какво са открили. Или по-скоро не са открили. От получените до момента отговори е видно, че не е установено незаконно подслушване на лица, имащи отношение към политическия живот и изборите за 45-то Народно събрание. От държавното обвинение ще изчакат и проверката на Бюрото за контрол на СРС-тата. А до тогава? Разпространяването на неистини и фалшиви новини, още повече в такова време, е нарушение на закона. Прокуратурата лъжи. Главният прокурор, който незаконно е подслушвал протестиращи политически лица, е проверил себе си и установил, че няма нарушение на закона. Това е просто приказно. Твърденията си Хаджигенов мотивира със свитък документи, който е получил от непознат човек с каскет. Това били бланки, върху които са работили службите. А информацията в тях по думите на Хаджигенов е,
Подслушвани са три лица от протестите миналото лято – Настимир Ананиев, Тихомир Василев и Григор Здравков. Това твърди Хаджигенов се случвало от 12 юли. Дни след старта на протестите. Кой е човекът с каскета, не стана ясно. Едър плешив човек с каскет, една вече ме посрещна пред офиса в 10 часа вечерта и ми ги връчи в свитък, такъв свити на хартия. Аз се сбутах с него на вратата. Още с нощи въпросните документи са предадени на силовия вицепремиер Бойко Рашков. От ГЕРБ не приеха сериозно документите на Хаджигенов. Показа едно CV, а таблици с телефонни номера мога да си направя аз, дали в Excel или в Word. Трета седмица. Чакаме доказателство за това кой, как, кого е подслушвал. И към момента имаме само твърдение. Доказателства за това дали има подслушвани политици у нас поиска и президентът Румен Радев. А това, че все още никой официално не ги е разкрил, Радев разчете така. Говори за огромен страх, говори за зависимости, говори за превзети служби, превзето на Министерство на вътрешните работи, говори и вие знаете, многобройните сигнали, че още от протестите от миналото лято започна унищожаване на документи. И аз мисля, че този процес не е спрял дори до момента. На въпрос кой е създал тези зависимости, държавният глава заяви, цитирам, същият този режим, който създаде тази огромна корупция. Сега остава да излязат и резултатите от проверката на Националното бюро за контрол на СРС-тата, за да разберем дали политици са подслушвани незаконно. Марина Неткова с продължението на скандала с подслушванията. Благодарим ти. И нови атаки между бившите и настоящи управляващи заради директора на Националната агенция по приходите. От ГЕРБ искат оставката на Румен Спецов, а пред данъчната агенция имаше протест. Ивелина Николова за това. Включваме сега Ивелина. Добър вечер. От ГЕРБ атакуваха шефа на НАП Румен Спецов за източване на ДДС и служебното правителство. Бившите управляващи показаха номер на досие, което Спецов е имал в НАП. Само за минути с тази номер можело да бъде направена проверка и да стане ясно дали фирмата, която той е прехвърлил на друг, е имала дългове за над 1 милион лева към държавната хазна. Асен Василев, финансовият министър, застана зад Спецов, като заяви, че е доволен от работата му на този етап, а проверка трябвало да направи и прокуратурата. По-рано през деня тук имаше протест с искане за оставката именно на Спецов. А преди около 30 минути от сградата на Националната агенция за приходите излязоха двама министри, финансовият и икономическият. Те вероятно са имали среща именно с Спецов. Бившите управляващи от ГЕРБ отправиха критиките си и към президента Румен Радев. Лошото е, че ние нямаме отговор на най-съществения въпрос. Откъде се появиха тези хора? Кой ги предложи? В началото на работата на служебното правителство, президента Радев, премиера, посочих, че неговата работа ще се води от три принципа. Прозрачност, професионализъм и почтенност. И да докажа, че следват тези три принципа. От ГЕРБ попитаха дали Спецов лично е получил ревизионен доклад от НАП за дължими суми за фирмата Granex Trader, преди да я прехвърли на малоимотно лице. Със сигурност е разбирал съдържанието на документа, който е получил и който е поискал удължаването му, че трябва да възстанови над 1 милион и 200 хиляди лева източен от ДДС. И господин Спецов бил ли е спец по източване на държавната хазна? Кирил Ананиев показа номер на досието на Румен Спецов. В качеството си на бивш финансов министър попита защо има отказ оторизираните лица в НАП да извършат проверка за дълговете на продадената от Спецов фирма. Тази система, информационна система контрол на НАП, може да направи тази проверка само за 5 минути. Аз съм убеден, че това си е жива форма на източване на ДДС, за което той трябва да даде публичен отговор. Отговор имаше, но не от Румен Спецов, а от финансовия министър Асен Василев. Според него, не НАП, а друг трябвало да направи проверката. Прокуратурата на Република България. Задочните атаки за работата на приходната агенция продължиха. Най-голямата партия държа госпожа Галя Димитрова като шеф на НАП доста дълго време. Видяхме резултатите от нейната работа. Аз съм доволен от резултатите, които господин Спецов за момента произвежда. Лошото НАП с лоши изпълнителен директор е преизпълнило данъчно-осигурителните си приходи с 3 милиарда и 100 милиона лева повече. А под прозорците на НАП протестиращи поискаха оставката на Спецов. Оставка! Оставка!
защото според тях има връзка между него и намиращия се в Дубай Васил Божков. Нека да каже харвардския експерт министъра как е предложен, защо е предложен, от кой е предложен. Отивай си в Дубай! Отивай си в Дубай! Сред протестиращите имаше и активисти на ГЕРБ, а от НАП отказаха коментар. Пореден ден с държавни рокади. Първо в ръководството на Централния Софийски затвор. Досегашният началник Десислав Трайков е временно отстранен от длъжност заради дисциплинарно производство, съобщават от Министерството на правосъдието. По информация на Нова, проверката е започнала днес, а резултатите се очакват следващата седмица. Името на Десислав Трайков нашумя през 2019 година, когато стана ясно, че с негов подпис осъденият за наркотрафик у нас Будимир Куйович е излязъл в законна отпуска. Той обаче беше задържан на магистрала Тракия с фалшива шофьорска книжка. Пред Нова Трайков заяви само, че за момента не може да коментира отстраняването си. И правителственият авиоотряд 28 от днес с нов шеф. Това потвърдиха за Нова от Транспортното министерство. Новият директор е Златко Златев, дългогодишен летец, който няколко години е бил ръководител на авиобаза Крумово. През последните 5 години шеф на отряда беше генерал Тодор Коджейков. Военното министерство, бившият министър Красимир Каракачанов отрече твърденията, че е възлагал директни обществени поръчки без търг и конкурс по време на мандата си. По думите му, Георги Панайотов, който сега ръководи ведомството, излъгал обществото, след като получил невярна информация. Каракачанов добави, че не е имал намерение и да купува луксозни лимузини, макар че това, според него, щяло да е в полза на бъдещия министър. Зад изнесените вчера твърдения за злоупотреби в министерството, лидерът на ВМРО видя целенасочена атака срещу третия кабинет на Бойко Борисов. Бившият премиер Борисов разкритикува служебното правителство, че атакувало само ГЕРБ. И както виждате, вчера служебното правителство реши да атакува и патриотите. Звучи доста стряскащо и, как да кажа, звучи лошо. А именно твърдението, че се възлагат директно за изпълнение обществени поръчки без конкурс или процедура, това не е вярно. Държавното дружество Автомагистрали ЕАД е заобикаляло закона за обществените поръчки. Това заяви председателят на Сметната палата Цветан Цветков пред Нова. При изпълнението на 4 договора, които пътната агенция възлага директно на Автомагистрали, е изразходван публичен ресурс и то неефективно. От проверката става ясно, че дружеството не е имало възможност, както и капацитет да ги изпълни. Предстои излизането и на одитния доклад за Българската банка за развитие за тези две дружества. Цветков заяви още, че те не се управляват както трябва, а държавата не е много добър собственик. Автомагистрали ЕАД декларира пред АПИ, че разполага с необходимите ресурси и персонал и техника, включително собствена или наета техника, с които да изпълни строително-ремонтните дейности. При изпълнението на тези договори Автомагистрали не изпълнява тези договори с собствени ресурси, те почват да наемат техника. Законът не забранява те да наемат техника при изпълнението на договора, но тази техника се наема заедно с работниците, с тези, които обслужват техника. И вече се получава на практика не наемна техника, а се получава изпълнение на строително-ремонтни дейности, което е задължение по договора на Автомагистрали ЕАД. Новото ръководство на пътната агенция откри нарушение при ремонта на магистрала Тракия. Става въпрос за проблемната отсечка между Чирпан и Стара Загора. След дълги години на ограничение в движението, заради проблем с настилката, започна ремонт, но той не се изпълнявал качествено. Какви са обвиненията? Какви са решенията? Георги Манев по темата. Георги, обясни ни. Здравейте, намираме се в затворният участък между Чирпан и Стара Загора на автомагистрала Тракия. Припомням ви, че участъкът бе затворен заради неравности по пътя, заради които пък дълги години бяха въведени ограничения в скоростта на движението. А очакванията на всички българи са в крайна сметка автомагистралата да започне да функционира нормално като такава. Какви са обаче и констатациите на инспекцията от Агенцията за пътна инфраструктура? Те съвсем не са малко. Установено е влагане на некачествени
несъгласувани от Института за пътища и мостове строителни материали. Не са изпълнени технически указания от страна на строителя. Липса на компетентен технически ръководител по асфалтополагането. Липса на технически надзор, липса на удачен проектантски контрол. Отговорни за това са фирмата строител, строителният надзор и проектантът. Нередности са открити и при инспекция на ремонтните дейности на участъка от автомагистрала Марица. Подробности и детайли около откритите нередности при инспекцията все още официално не са съобщени. Не е ясно дали тези нередности ще се отразят и на движението по автомагистралата. И още повече, кога ще бъде отворена тя за движение. Откритите до този момент участъци са няколко, а крайният срок за пускането на магистралата бе краят на юли. Информация на Георги Манев. Благодарим. И напрежение преди изборите от фирма Сиела Норма отказва да доставят още машини заради ниската цена. Това стана ясно на среща в Централната избирателна комисия. Какъв е всъщност проблема? Ще има ли достатъчно машини за вота? Лилия Мустакова е пред комисията. Добър вечер. Добър вечер. Точно така. Именно машините за гласуване се превърнаха в ябълката на раздора между Централната избирателна комисия и фирмата доставчик. От Сиела Норма заявиха, че не могат да изпълнят поръчката за 1500 допълнителни машини за парламентарните избори през юли в бюджета, поставен от Централната избирателна комисия, а именно 6,5 милиона лева. Причината – допълнителни разходи, както разбира се и транспорта на машини до секциите в чужбина. Оттам заявиха, че ако те изпълнят въпросната поръчка във въпросния бюджет, загубите за тях ще са много големи. Въпреки това подчертаха, че са готови за преговори, а ако поръчката се направи до края на другата седмица, машините ще могат да пристигнат у нас до края на юни. От ЦИК обаче заявиха, че бюджетът от 6,5 милиона лева е съобразен с предишни договори с фирмата доставчик за предишни избори и би трябвало да бъде напълно достатъчен. Те допълниха, че исканата сума от 15 милиона лева не е по силите на бюджета за следващите избори. От ЦИК още допълниха, че въпреки това ще направят всичко възможно за организацията на изборите, дори и това да включва да се наложи да потърсят друга фирма-доставчик. Това, което ни безпокои в момента, е бюджета, който наистина е много под възможностите. Със сигурност до края на юни могат да дойдат, ако поръчката бъде възложена през другата седмица. Ние на тази цена, която е обявена в момента 6,5 милиона, няма да можем да участваме. Има ли вероятност да се наложи поръчката да бъде намалена? Не сме обсъждали тази тема, но да, сигурно и това е вариант. Не е проблема в срока, защото на въпроса ни, ако се осигурят 15 милиона, колкото Сиела иска, ще се справят ли в тези срокове? Отговорът беше да. Тоест въпросът е в цената. Ще търсим вариант, в който да организираме изборите с тях, или ще търсим друг вариант за доставка на допълнителни устройства. Тоест от друг доставчик? Ами от друг доставчик, да. А след скандалите, болница Лозенец вече е с ново ръководство. Новият директор е доцент Радосвет Горнев, който оглавяваше клиниката по хирургия в последните 13 години. Цялото ръководство на бившата правителствена болница беше сменено, след като здравният министър излезе с обвинения за криминални трансплантации и за източване на здравната каса. Ана Ангелова продължава темата и тази вечер. Ани. Добър вечер. Три са новите имена на върха на бившата правителствена болница. Адвокат Ивиян Симеонов, магистър фармацевт Орлин Недев, както и новият изпълнителен директор, доцент Радосвет Горнев. В първите си часове на поста той проговори първо за нова, като пред нас се ангажира да изчисти името както на лечебното заведение, така и на медицинските специалисти в него. В деня на обвиненията към болница Лозенец с поста си се раздели професор Любомир Спасов, неин директор през последните 23 години. Ден по-късно на стола му седна доцент Радосвет Горнев, който завежда клиниката по хирургия от 2008. Той направи всичко възможно да изчисти името на болницата и авторитета на тези лекари, които са прекрасни. Той не пожела да коментира обвиненията на здравния министър Стойчо Кацаров. Не трябва да се асоциира някакви дела, каквито и да са те, с името на цялата болница и с хората, които работят с нея. Криминалните трансплантации, за които новият здравен министър говори, са от началото на 2019-та. Начело на ведомството до юли 2020-та е Кирил Ананиев. Като министър на здравеопазването до мен не са идвали
сигнали за извършване на незаконни трансплантации. От Националната пациентска организация изразиха притеснението, че скандалът с болница Лозенец ще разклати доверието в донорството у нас. В момента в медиите наблюдаваме една негативна кампания, без да знаем реално какво се е случило и дали има някакво престъпление. Колкото до случая с висшия служител на Министерския съвет, който получил черен дроб като предредил други пациенти, още вчера беше обяснено, че това се наложило заради развитието на онкологичното му заболяване. Длъжността му не била взета предвид, твърди бившето ръководство на лечебното заведение. Под въпрос остава и дали наистина е предредил чакащите преди него в списъка за трансплантация. Ако е така, това е престъпление. Не вярвам тези документи да могат толкова бързо да бъдат така преправени, системата да бъде въведен като код спешен едва на следващия ден пациент, без знанието и така карт-бланша на всички контролни органи, включително и на служители, вероятно в Министерство на здравеопазването към този момент. Всички тези хора действат в така, според мен, в условията на организирана престъпна група. От пациентското съсловие настояха отговорните органи да се самосезират и да проверят обвиненията по адрес на болница Лозенец в най-кратък срок. Рокадите и в Александровска болница вече са факт. Новият изпълнителен директор на лечебното заведение е доктор Атанас Атанасов. Той ще заема поста в следващите 3 месеца до провеждането на конкурс за управител. Доктор Атанасов притежава богат мениджърски опит в управлението на общински и на държавни лечебни заведения, съобщава Здравното министерство. До смяна на ръководството се стигна след сигнали и проверка, назначен от здравния министър доктор Стойчо Кацаров. Одитът показва, че дълговете на болницата са над 67 милиона лева. Открити бяха и нарушения в начина на управление. И официално от днес започне издаването на новите сертификати за вакцинация. Старите могат да бъдат заменени през сайта на Националната здравно-информационна система, а той е his.bg. Как става при издаването? Отговорите от Даниела Пехлиманова. Тествахме системата при личния лекар доктор Гергана Николова. Добрата новина е, че от днес всички сертификати за вакцинация, които се издават, са по новия образец, който ще е общовалиден за всички европейски държави. А след леко забавяне от късния следобед, вече е възможно да се произведе и старата бланка с новият образец, без да се изисква електронен подпис за това. С Фаустарт започна преиздаването на старите сертификати за вакцинация. Вместо обещаната разпечатка на новата бланка, излизаше съобщение, че системата ще работи чак след 14 часа. Така документа можеха да произведат единствено авторизираните медицински лица. Преиздадох, мисля, вече 5 сертификата. Се влиза с моя електронен подпис и с егенето на пациента, който аз въвеждам в системата. В уречения час системата беше отключена, новите сертификати вече можеха да се изтеглят безплатно в няколко стъпки. С въвеждане на егене, номер на лична карта и номера на една от поставените ваксини, които са написани на стария сертификат. За всеки загубил документа с данните, вариант остават и медиците, които са го вакцинирали. А от днес и след вакцинация лекарите издават само от новите сертификати. Важен QR кода, реално няма нужда от печат, не, нали? Няма нужда, нищо, елементарно, просто и бързо става. Със старта на новия туристически сезон в лекарския кабинет отчитат и по-голям интерес към сертификатите, както и към вакцинацията. Хората го използват като болесен вариант, с който да пътуват и да спестят PCR, защото PCR в едната и в другата посока оскъпява почивката. Пред кабинета на доктор Николова днес опашки за ваксини нямаше. Оказа се, че са решили да работят по график и да викат желаещите само в определени дни. Даже аз прозвънявам, нали, предишния ден всички пациенти, за да може да оползотвориме ваксините, да няма изхвърляни и разхищения. Общо за страната за последното денонощие са вакцинирани над 23 000 души срещу COVID-19. За новините на Нова, Даниела Пехливанова. Служебното правителство представи мерки в подкрепа на хората и на бизнеса за справяне с последствията от пандемията. С 2 милиарда лева ще се подпомага бизнеса и самоосигуряващите се. Желанието на кабинета е цялата процедура по кандидатстване и одобрение да отнема най-много 10 дни. Мярката е нова, а парите ще се отпускат чрез кредити от търговските банки без обезпечение. Удължава се и действието на мярката 60 към 40. Тя ще бъде в сила до края на месец юли. А от паричния ресурс в размер на 1,4 милиарда лева са останали около 100 милиона лева.
Служебният кабинет отчита съживяване на икономиката. В момента безработицата в страната е 5,65%, с което се е върнала на нивата от месец март 2020 година. Надеждата на кабинета е чрез мерките съживяването на икономиката да продължи. Малко повече от година след началото на пандемията, безработицата е достигнала нивата от преди нея – 5,65%. Ако фирмите работят и се възстановят, ще има повече пари в бюджета за всички нас и ще може тези мерки за подкрепа, както и другите социални мерки, които вървят, да бъдат финансово осигурени, без да натоварваме с допълнителни дългове нашите деца. За да се случи това, амбицията е помощта към бизнеса и самоосигуряващите се да бъде много по-бърза. В рамките на 10 дни всеки желаещ и отговарящ на изискванията да може да получи одобрение за кредит. Ще се кандидатства директно в търговските банки, които ще разпределят ресурс от 2 милиарда лева. Ако сте истински бизнес и имате документите за това за последните 3 години, че сте оперирали, да можете да вземете до 70% от своите приходи през 2019 или 2020, което е по-голямо от двете, за един кредит от 7 годишен период. Ако вярвате в собствения си бизнес, 7 години е достатъчен период да знаете, че ще може да го върнете. Мярката 60/40 вероятно се удължава за последен път. Причината е, че Европейската комисия е позволила максималният размер средства по нея да бъде 1,5 милиарда, а налични са останали само 100 милиона лева. Ние не можем да направим друга мярка в този и вид и инструмент. Ако направим, тя трябва да бъде наново нотифицирана пред Европейската комисия, защото попада в обхвата на държавни помощи, което отнема изключително много време. А за да продължи помощта и към пенсионерите, ще се наложи прекуряване на държавната хазна. Подготвяме актуализация на бюджета, която да запази текущите параметри, т.е. да не се вдига дефицита, но да се преструктурят разходните пера, така че да се осигури финансиране за тези мерки до края на годината. За новините на Нова, Добромир Николов. А след като тези мерки бяха представени, от Сдружението на заведенията изпратиха позиция, че ресторантьорския бранш бил отново излъган и дискриминиран. Те одобряват удължаването на мярката 60/40, но искат да се разшири. Искат и спешна среща в Министерството на икономиката и подкрепа от Министерството на туризма. А родители отново на протест, искане за повече места в детските ясли, в детските градини в София. Недоволните се събраха пред сградата на столичната община и блокираха за кратко движението по улица Московска. Семействата настояват всяко неприето дете да получи компенсация, която да е достатъчна, за да покрива таксата в частни заведения. А също и при критериите за получаване на помощта да няма ограничения във възрастта на децата. Протестиращите настояват и за оставката на кмета Йорданка Фандъкова. При приема тази година над 10 000 деца само в София останаха без място в общинските градини и общинските ясли. И притеснения за родителите на първокласниците в София. Късно този следобед беше направено първото класиране за първолаците. Колко деца останаха без място в клас? Михаела Карабельова проследи класирането. Включваме я сега. Здравей! Здравейте, 10529 първокласници са записани в електронната система на Столична община. 8717 от тях са класирани на първо желание. 1352 са децата получили място за второ и останалите желания. Некласираните са 460. Те ще се борят за 1704 свободни места на второ класиране. От Столичната община уверяват, че всички родители ще получат имейл още в рамките на утрешния ден, независимо дали децата им са класирани или не. Записването ще става чрез изтегляне на заявление от електронната система, което пък трябва да се занесе до съответното училище. Ще се появи активен бутон за заявление, което може да бъде свалено или може да бъде с електронен подпис. Тези, които не са класирани, предполагаме, че те ще бъдат много малък брой, но те ще могат да участват на второ класиране. Отново ще трябва да посочат всички училища, в които желаят да се запишат. Ако пък не са доволни от резултата на първото класиране, също могат да не се запишат и да участват на второто класиране, но поставят риск, нали, на това място, на което вече са се класирали, да не да остане свободно и на равен принцип отново да се кандидатства за него.
Системата остава заключена към този час, а срокът за записване е до 11 юни. Информация на Михайла Карабельова. Благодарим ти. От света арестуваният журналист Роман Протасевич се появи по националната телевизия в Беларус. Интервюто предизвика реакции от редица държави, както и нови обвинения, че Минск държи опозиционера като свой заложник. Междувременно Европейският съюз въведе забрана за авиокомпанията на Беларус да ползва въздушното пространство на 27-те държави членки, както и на техни самолети да кацат на летища в Евросъюз. Роман Протасевич призна по телевизията, че организирал бунтове. После каза, че оттегля критиките си срещу президента Александър Лукашенко. Доброволно ли се съгласихте на това интервю? Абсолютно. Как се чувствате? Чувствам се отлично. Само малко съм настинал, но това не е повод да отменим интервюто. Роднините на младия журналист казаха, че нямат съмнения, че интервюто е направено по принуда. Гримираха ли ви преди интервюто? Изобщо не са ме докосвали. Емоционалното му състояние очевидно не беше стабилно, като журналистът се разплака по време на интервюто. Сътрудниците му припомниха, че Беларус държи над 400 политически затворници и някои от тях се появяват в медиите с подобни признания, докато са зад решетките. Протасевич беше арестуван преди две седмици, след като президента на Беларус заповяда изтребител да ескортира пътнически самолет, който беше отклонен до летището в Минск. Тези действия бяха осъдени от Европейския съюз, Съединените щати, Великобритания и много други страни. По-рано днес посланиците на Европейския съюз в Брюксел се договориха за санкции срещу Минск. От полунощ се забранява на самолети на страната да минават над Евросъюза и да кацат на летища в 27-те страни членки. Издадена е и препоръка да не се ползва въздушното пространство над Беларус. Това не е заповед, но повечето от около 400 граждански полета, които минават над страната при нормални обстоятелства, вече я заобикалят. Подготвят се и нови икономически санкции, които Евросъюза ще обяви допълнително. А за първи път от над 30 години в Хонг-Конг няма да бъде отдадена почит на жертвите от събитията на площад Тянанмън. Китайските власти забраниха церемонията. Големи части от парка Виктория, където трябваше да се състои това бдение, бяха отцепени от полицията. Организаторката на поклонението беше арестувана. Почитането на паметта на стотиците убити на площада в Пекин през 1989 е дългогодишна традиция в Хонг-Конг. Тя е една от изявите на автономия на бившата британска колония от централната власт в Китай. В последните години обаче правителството в Пекин започна с твърда ръка да отнема свободите на гражданите в Хонг-Конг. И отново към нашата страна. Втори ден продължава разчистването на мащабното свлачище на пътя Кричим-Девин. Огромните каменни блокове, които са се стоварили на пътното платно, не могат да бъдат преместени и се налага тежка техника да ги раздробява. Това значително забавя разчистването и отварянето на пътя. Надеждата е трасето все пак да бъде разчистено в близките часове. Над 100 тона скали и пръст се срутиха вчера. В участъка няма предпазна мрежа, защото досега не е имало индикации за свлачищни процеси. Пътят беше ремонтиран напълно преди година за 22 милиона лева. Куриозна ситуация за хиляди шофьори, попаднали в Каспичан. След появата на нов знак за начало на населеното място, откат налагат санкции за превишена скорост, защото го приемат за населено място. Междувременно в същия участък от пътната агенция следят за винетка, защото зад тях е част от републиканската пътна мрежа. За пътния абсурд, разказват Ивелина Драгнева и Деян Герговски. За последните 9 месеца шофьорите с санкции за превишена скорост в Каспичан при ограничение 50 км в час са над 1700. Сред тях е и Кирил Радев. Често пътувам за Шумен. Този път реших да разнообразя малко пътя, защото иначе по магистралата мина. Освен разнообразие, получил и акт от КАТ. Минал са 104 км в час при ограничение 50. Според пътните полицаи и табелата за начало на населеното място. Имаш обрат там, нали, мантинела има. Няма никакви тротуари от двете страни на пътя. Нали, нищо не личи, че е влизаш в населено место. Обаче, когато дори наказателното постановление, се задължих 700 лева и 3 месеца без свидетел за управление. От Европейския център за транспортни политики вече са направили оглед и анализ на организацията на движението в Каспичан. Наредбите там казват, че това не е населено място. Съответно, знаците, начало и край на населеното място, не би следвало да са там и не би следвало полицията да глобява за превишена скорост. Само че най-куриозното там е, че като минете табелата начало на населено място град Каспичан, следващия знак ви изисква вие да заплатите винетна такса. Вече има хора, които са глобени за това, че са без винетка.
От община Каспичан са наясно с казуса. Твърдят, че от пътната агенция са подменили табелите за начало и край на града, след като преди това жители от крайните квартали трябвало да плащат винетка, за да стигнат до центъра. На практика, кога са подменени самите табели, не мога да кажа. Те са направени от пътна агенция. Към момента само устно сме сезирали областно пътно управление, но ще го направим и писмено, защото това обърква шофьорите. Потърсихме за коментари агенция Пътна инфраструктура. Преди да го получим, знаците, които сутринта оказваха, че винетката се заплаща в рамките на населеното място, след обед вече бяха преместени извън Каспичан. В писмена позиция до нова от агенцията посочват, че табелите в днешния ден не са премахвани, а само преместени на точните им географски координати. Казват, че не са налагали санкции за липса на винетки, а за скоростта Кирил чака решение на съда, след като е обжалвал санкцията. Каквото и да е то, решила да минава и друг път през Каспичан с колата. Но този път ще се оглеждам на 4 страни, на 8 страни. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас до 22. Хубава вечер. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.